На пистата съм сам и винаги се стремя да съм първи, докато на работа пак искам да съм първи, но вече заедно с моя екип. Казвам се Димитър и работя в Цилке Engineering като софтуер инженер. Това, което ме привлече в Цилке, беше приятната атмосфера, гъвкавото работно време и професионалното развитие, което компанията предоставя. Един от най-интересните проекти, по които съм работил, беше за създаването на един чатбот с изкуствен интелект, който да помага на служители от Customer Support да проверяват части от документацията си по-бързо, по-лесно и по-точно, за да могат по-бързо да обслужват клиентите си. Един друг много интересен проект, в който е включена нашата компания, е създаването на изкуствена кожа, която да бъде използвана след инциденти, свързани с пожар или химически изгаряния или подобен тип инциденти, които са повредили кожата на човек. Приликите между добрия скиор и добрия софтуер инженер е това, че двамата трябва да вземат бързи решения в трудни ситуации и да следват своята цел. Както в ските е много важно да изберем правилната екипировка, за да пазим себе си и останалите, така и в нашата професия е важно да изберем правилния екип, правилната технология и правилната атмосфера. Карам ски от 7-8 годишен, когато баща ми за първи път ме качи на ски. От тогава почти всяка година ходя на пистата. Точно за това ми харесва гъвкавото работно време в Цилке, защото мога да карам ски когато си пожелая. Предимствата на 4-дневната работна седмица са най-вече това, че човек сам може да изгради графика, по който работи. Някои хора избират да не работят в понеделник, някои в петък, дори някои колеги решават да си направят пауза в сряда, за да разделят седмицата си на 2 дни работни и почивка. Хората, с които работя, са прекрасни, много забавни и в офиса няма нито един ден, в който да не дойдем тук заедно, да се посмеем, да се забавляваме и работата да върви супер лесно. Всеки в компанията е много отворен към всякакви идеи и към всякакви критики, за да можем ние като служители на фирмата да се чувстваме комфортно, да отидем при менеджера си, при тим лида си, при CEO-то на компанията или който ще да е, за да му кажем: хей, това не е окей, може ли да направим нещо по въпроса? Най-важният урок, който научих от карането на ски, е това, че след всяко падане човек трябва да се изправя и да продължава напред. Това, разбира се, е урок, който служи и в моята професия, както и във всички други.